Здравейте, добър съм, те как сте? Баш болен да се слушам. Добре, от дома е. Чували ви на базеното, ще малко са другарите, излъчно баняни има. Kako je tamo kada, tako parku работим? Да, работя в парку и аз на утре, че взимах си папа. Значи от понеделник, значи от понеделник до петък има екстра цена. 100 денара, али без попугания с колица, сите пазенти. И за детските и за възрастни олимпийски. 300 или 350 денара е сега се колица по парку, що е можно. Сите попугани и все. Окей, пала. Останува тато да го гледам, да дойдем да си шлапаме само. Бала ли? Водата топла, чиста. Топла е чиста и не мирише много на хора. Не става толкова много хора и значи това е водата. Тя оне път отидох и беше хубаво. Па добре, слушаш. Не знам дали ви слушам, но ние во Негози ние имаме голем базен тук. Значи базенка от базенът ние... Той значи защо да намали край нас и да се кори... И да се кори пътите други базенти ще са там. А само попуганите се почваме платят, значи това само базенти, а все вкупно също еднакво парко. Попугани, визгани или прави реки, мирни. Това е вкупно 300 или 350 денара. И това е голям комплекс. Значи има там ловашки и песок има. Още стефам, ако идам само, си кажам, вече да видим. Друго ще ти кажете. Нищо, днеска беше на прочетка. Аз се отбера. В Сумица регулярно се явила, значи не са много добре слушали, но модулацията на репетитора е само нещо гледаме, не файте всека за репетитора. По-добре, знаеш, само малко лоша е позицията на репетитора и от глава си тук е бил като сенка. Ама, добре, че пак си успял да го отвориш. Предпоставено вие двете преко патът за радио и струмите, така? Да, значи просто, когато влезахме в тия от Керлука влезат, до излиза от струмица, значи покупахме на репетиторите. Там го има слушано. Окей, Ториш. Сега да запрашим още нещо. Да, там гледам, имате ви как е станица. Слушаш ли нещо там? Да, слушам. Това е нас ще свика, не съм много активен. Противопръски се. И не съм... И бандовите са много затворени в последно време. Иначе на контесто първо нещо взема. Ти работиш нещо с оката? Браво, само така да ги се много да слушате. Честито, инако, аз съм нямам в Негози, но знаеш, нямам услуги, за да имаме така станица, но хабата да си имаме тук, най-близкият тук, орам само, отдам. От мани може да се каже, дека нямам заведеното, мога да я звонам, ама не е достатъчно услуги, знаеш, и да ще се отговорим, се малко захатени повече и няма услуги да извонам. Да слушаме. Инако имам работена, да, имам много взел първата връзка, това и седна. Не баш първата, ама помежду първите връзки ще ги държат и гледам как се отвори пропагациите, съм много взел от беше. И дори кой е взел картичко и готова. Аз си разбирам с Америка, с Африка, не знам, не, с Африка не съм, с Германия, с Италия най-вече. А сега имам дома титул за 27 хент, за 7 и мултибан за сите бендове. И за Египет и Сумбърг.
Pozdrav iz Dunava. 7-3, Zulu 3-4 Mike Sierra Papa, ja sam Zulu 3-1 Viktor Alfa Juliet. Ćao.